Аз съм Владимир Искров, тренер на националния отбор на България по баскетбол на колички и тренер на Левски. Започнахме през 2011 година с баскетбола на колички, като реално аз се включих в началото, в края на 2012. Така че вече едни 8 години работя с момчетата. Самото начало, когато започнахме с спорта, в София специално, професор Църов от Националната спортна академия и Росица Цълова, всъщност те стартираха това нещо като тренерска дейност, което беше идея на Ротари клуб София Балкан. И в самото начало изпитахме доста трудности, защото много малко момчета, спорта беше нов, трудно намирахме колички. Благодарение на нашите приятелски организации от Холандия успяхме да придобием първите 6 колички, които тогава бяха на повече от 10 години. Сега все още имаме една от тях, така че беше трудно в началото. И от спортно-техническа гледна точка, момчетата, с които започнахме, повечето от които все още тренират, всъщност не бяха играли баскетбол. После в годините успяхме да намерим момчета, които са играли баскетбол, имали са досег до спорта преди да се случи инцидент с тях. И всъщност в годините намерихме и деца Тони, Антон Фиков и Цветомир Цветков, които обучихме. И сме много горди с тях, защото миналата година, знаете, имаше европейско в София. Те взеха активно участие в европейското. Така развиха се през годините като състезатели на колички. Работих като треньор конвенционален баскетбол от 2007 година до 2015, може би. И в последствие така прецених, че тренерската работа в световен мащаб само 7% от треньорите са професионалисти, т.е. платени. Прецених, че по-добре да бъда полезен 2 пъти или 3 пъти седмично на моя отбор на колички, който ми доставя повече радост и позитивни емоции от всеки един друг отбор. И да работим в посока създаване на система, в която всички хора имат своите функции, полезни са за отбора и всъщност работят от тази система и са част от тази система, отколкото да бъда само треньор на един отбор, който да ми ангажира цялото време и в същото време да не постигаме кой знае какви резултати, защото за жалост в България спортната система все още не е изградена и нали, ще трябва доста години и време, докато нещата влезат в ритъм, както са в по-западни държави или в щатите. За мен лично най-голямата мотивация да бъда в залата е, че това е моето второ семейство. Аз винаги съм щастлив, когато съм тука, защото в годините ние много сме си помагали, много сме си карали, но винаги сме намирали начин да си помагаме и да бъдем полезни един за друг и да развиваме и спорта. Ние тук тренираме заедно двата отбора, и Левски и София Балкан, в тази зала на стадион Васил Левски. Така че целта при нас не е толкова кой ще бъде шампион. Естествено, всеки иска да бъде шампион, нали аз признавам си, че не ми беше хубаво, като Балкан станаха шампиони. Въпреки че тренираме заедно, нали сме приятели от толкова години, всеки иска да бъде шампион. Все пак това е състезание. Но целта, дългосрочната цел за мен е да развиваме младите момчета, да им помагаме да бъдат по-добри състезатели, по-добри хора, да развиваме националния отбор. И така имаме късмета, че стъпваме на една добра основа, защото всички момчета, които започнаха този спорт преди 10 години, са още тук и помагат с каквото могат. И смятам, че примерът, който те дават с това да намират играчи, да бъдат съпричастни с отбора, да намират спонсори. Това е много, много ценен пример за младите и наистина по този начин има една приемственост. Защото освен, че ние сме в залата и тренираме, нашата цел е да привлечем още хора и да намерим средства за тия хора, за да тренират тук безплатно. Защото при нас тренировките са безплатни. Ние за тези 10 години нямаме случай, в който някой нещо е платил. Винаги сме намирали начин, чрез федерация, чрез спонсори, чрез приятели, чрез познанства,
всичко да бъде безплатно за момчетата. Целта е не само да бъде безплатно, а от тук нататък напротив, те да работят това нещо. Ами, оказа се в годините най-голямото предизвикателство, че ние сме много скромни в исканията си. Когато сме поискали нещо, винаги сме го постигали, намирали сме средства и за колички, и за друга материално-техническа спортна база, така че общо взето смятам, че проблема спортът за момента да бъде в дивизия С, че не сме поискали по-рано да играем баскетбол на международно ниво. В момента, в който ние поискахме да играем национален отбор с официални мачове на Европейско първенство, това се случи. Веднага се намериха средства за колички. Купихме от най-добрите колички за момента. И всъщност всички основни състезатели в момента имат наистина най-добрите колички. Вярвам, че и за напред ще успеем да развиваме спорта. Имаме идея за Балканска лига, за повече международни мачове. Предвид ситуацията в момента, трудно е да се прогнозира на къде ще тръгнат нещата, но все пак ние имаме нашите цели да участваме поне в един международен турнир всеки месец. Тази карантина ни наруши цикъл на тренировки, на състезания. Никой не е бил доволен от това нещо. Хората с двигателни дефицити, те са много специално тези, които са в залата. Са много силни мъже и жени, защото те един път са преодоляли травма, те вече са изживяли една изолация. Може да се представите при една сериозна травма или ампутация, или прекъсване на гръбначния стълб. Това е свързано с една рехабилитация поне между 3 месеца и година, за да можеш ти да се върнеш към нормалния ритъм. Така че това не е нещо непознато за тях. Въпреки това, естествено, не им повлия добре, защото най-малкото от спортно-техническа и психологическа форма ние вече бяхме влезени в един добър ритъм. Спорта ни е на такова ниво, че ние се мъчим да го направим полупрофесионален. Както вече казах, ще участваме все повече турнири в чужбина. Имаме предложение да отидем на двуседмичен лагер в Щатите следващото лято. Подготвяме се за Европейско първенство в 2021. Като тук искам да отбележа, че за да се случи това нещо е изключително важно ние да подсигурим транспорта на момчетата. Транспорт е нещо специфично също за хората с двигателни увреждания, защото знаете, че трябва специализиран бус. Имаме така радост, че вече сме събрали 50% от сумата за специализиран бус. Имаме около 50 000 лева събрани. И ни трябва точно около 50 хиляди, за да успеем да купим наистина нещо, което ще ни върши работа. Трудни моменти, как да ви кажа. Няма нещо ярко, което наистина да кажа. Това беше много трудно и наистина не знам как се справихме, защото ние сме едно семейство и си помагаме. И някак си, ако не мога аз да намеря решение, някой друг ще намери, всеки ще подаде ръка, ще помогне. И това нещо е ценно, защото в живота трудно може да попаднеш в такава среда. Поне аз на друго място не съм я видял, пък съм имал щастието да обиколя по-голямата част от света. Така че наистина това, което имаме ценно, трябва да го съхраним и да го развим. Може би миналото лято, когато победихме Унгария в първия си матч, официален на Европейско първенство. Зала Триадица беше пълна. Наистина тогава така, много горд се почувствах, че постигнахме този успех, защото дори унгарците вече имаха 2 или 3 европейски пред нас. Ние бяхме абсолютно равностойни до полувремето с тях и в крайна сметка успяхме да ги победим дори с разлика. И това беше наистина много така запомнящ момент. Голямата ми мечта е наистина един ден спорта на колички в България да стане професионален, както е спорта на колички в Турция, в Германия, в Италия. Знаете, имаме момчета, заминаха сега. Николай Ваклинов, капитан на националния отбор, замина да играе в Италия. Преди това Георги Иванов замина да играе в Италия. Те са сключили професионални договори. Те работят баскетболисти на колички. Това е абсолютно възможно и тук, когато всички си подадем ръка. Федерация,
бизнес, Министерство на спорта, всеки един, когато помогне с мъничко, и в един момент наистина виждаме резултат. Обичам да имам така реалистични цели, малко по-високи от възможностите ми. Така че на първо четене е това да си имаме бус, да може да пътуваме спокойно навсякъде по Европа с него, особено на Балканския полуостров. Да се борим да спечелим дивизия С следващата година или последващата година, за да може да се качим по-нагоре. И в момента, в който сме готови, дай Боже, да отидем и още нагоре. Нали, това е свързано вече с намирането на още млади състезатели, изпращането им в чужбина, защото за да можем ние да имаме силен национален отбор, е важно да имаме една добра маса хора тук в страната, но е важно да имаме и играчи, които да играят и за да дигат нивото.